Ей, добър вечер, здравейте! Как се досещате, ние ще направим един купон за вас тази вечер. Тази сутрин станах рано, нейни камени. Усетих ме набира, въпрос не го държи. Къде е купона? Ей, къде е купона? Кажи, къде е купона? Иначе ще скоча от бакона. Цепи, глава ме атакува, но въпрос не ми. Само не вълнува, къде е корона? Ей, къде е корона? Кажи, къде е корона? Иначе не скачам от бокона. А китарата да те кажа, китарата! Gracias.